Беше труден матч, започнахме добре с гола на Холмър, продължихме в същия дух и след това вкарахме и второ попадение, но не знам какво се случи през второто полувреме. Играта в голяма степен не ни се получаваше, смятам, че като отбор може да се представим много по-добре. Най-важното е обаче, че взехме трите точки. Може би през втората част концентрацията ни спадна и ни вкараха гол, това също даде отражение. Всичко опира във футбола до концентрация. След като отбелязахме трети гол, чувството беше страхотно. Мисля, че отборът ни израства със всеки ден, тренираме здраво и това дава резултат. Вкарвам не само аз, но и останалите от отбора и побеждаваме. С Паулиньо, въпреки че не говори английски, се разбираме добре на терена и това е най-важното.